освен в своите териториални офиси, Националната служба за съвети в земеделието предоставя безплатни услуги на фермерите и чрез вече разкритите 28 мобилни общински офиса на територията на цялата страна. Във всеки един от тези офиси работят по двама служители, като те са горе-долу с така сходен профил на нашите териториални областни офиси, т.е. в тях имаме или агроном, или зооинженер, или аграр-икономист. Идеята на тези мобилни общински офиси е да слеземе на най-низкото ниво, на ниво община и да бъдем в полза на земеделските стопани по отношение най-вече на информация, законова правна уредба, нормативна уредба, която ги касае, какви ангажименти имат и така да направим, че те да имат, наистина да бъдат по-информирани. Мобилните общински офиси са реализирани по подмярка 2.2 – създаване на консултантски услуги от Програмата за развитие на селските райони 2014-2020 година. Те имат задачата да информират стопаните за новата обща селскостопанска политика и възможностите, които тя предоставя. Проектът ще бъде 5 годишен. В рамките на тези 5 години колегите от тези информационни, от тези мобилни общински офиси ще трябва да реализират редица информационни събития, ще правят изнесени приемни, ще правят обучения. Те имат единствено информационен характер и консултантски характер, т.е. те няма да се занимават с писане на проекти или с предоставяне на консултантски пакети, другата дейност, която също териториалните областни офиси изпълняваха. Т.е. това, тяхната основна функция и задача ще бъде да популяризира дейността на службата, дейността на програмата за развитие на общата селскостопанска политика като цяло. И тук включваме мерките, свързани с директните плащания, т.е. интервенциите с директните плащания и интервенциите, насочени към инвестиционни мерки. Идеята е експертите от Националната служба за съвети в земеделието да стигнат до всяка малка ферма. Със създаването на мобилните общински офиси, капацитетът на службата е разширен. Как всъщност ще работи един такъв офис? Ние ги наричаме мобилни общински офиси, защото идеята е те постоянно да са в движение. Всъщност те ще имат така нови, хубави автомобили, закупени със средства от програмата, с която ще трябва да обикалят стопанствата, но те за това са и двама. Един ще покрива офиса, другия ще бъде в посещение на стопанството. Така че да могат наистина те да стигат до фермера, а не фермера да търси къде е консултант. Всъщност работата на консултанта е на полето при фермера. И ние ще се опитаме, доколкото и бюджетите не позволят, защото все пак това е проектно финансиране и то е с определени ограничения. Но вмествайки се в тези бюджетни възможности, ние ще направим всичко възможно да стигнем до повече на брой земеделски производители. И нека да кажем това какво ще струва на фермерите, защото така обичайната представа е, че консултантските услуги са доста скъпа работа. За тяхна радост, тъй като службата е второстепен разпоредител с бюджетни средства от Министерството, а проектът е финансиран от Програмата за развитие на селските райони, всички услуги, които ние ще предоставяме към земеделските стопани са безвъзмездни. Т.е. те се плащат от Програмата за развитие на селските райони чрез Държавен фонд земеделие. Така че всички услуги, цялата информация, всичко, което нашите колеги могат да предоставят, както в мобилните, така и в териториалните областни офиси, са безвъзмездни за земеделските стопани. Те не заплащат нищо за това. Всички услуги, които ние предоставяме, като консултантски пакети и различни такова, те се плащат през Държавен фонд земеделие. Графиците на изнесените приемни са публикувани на интернет страницата на Националната служба за съвети в земеделието. Те са достъпни за всеки стопанин. Териториалните офиси, както и местните кметове и кметски наместници, също ще предоставят информация за мястото, деня и часа на всяко информационно събитие.